От 17 до 21 юни в специализираната болница за лечение на туберкулоза в Хасково ще се проведе за втори път тази година седмица на отворените врати. Има ефект от тази седмица на отворените врати, понеже се прави един скрининг за туберкулоза и се откриват доста случаи на туберкулоза. Целите на ООН и то специално здравните цели са до 2030 година да се прекрати епидемията от туберкулоза в световен мащаб и навременното откриване и правилната диагностика са сред предизвикателската сред нас здравните специалисти и здравния сектор. Туберкулозният бактерий е много устойчив във външна среда. Издържа до 3 години в тъмни и влажни помещения и до 10 месеца в светли и топли стаи. Туберкулозата е хронично инфекциозно заболяване, т.е. заразно, като в над 90-95% от случаите засяга белия дроб. Може да засегне всеки друг орган, но най-често е белия дроб и най-често се разпространява по въздушно-капков път. Т.е. хора, когато говорят, кашлят, кихат, пеят, когато най-голяма струя излиза от белия дроб като въздух, в 1 милилитър или в пръските, които излизат, има милиони туберкулозни бактерии. По данни на Световната здравна организация, 30% от населението в света е с латентна туберкулоза. При тази форма на заболяването човекът е носител на бактерията, но не е болен. Ако обаче настъпи срив в имунната система, болестта се активира. Моето скромно мнение е, че след като почти приключи епидемията от COVID миналата година, следващите години ще имаме ръст на заболеваемостта. 10 милиона души се разболяват ежегодно в световен мащаб от туберкулоза. Милион и половина умират. За първите 5 месеца на годината в Хасково са регистрирани 14 болни, от които 7 нови случаи, 4 рецидиви и 3 неуспешно лечение. Туберкулозата присъства във всички страни и възрастови групи. Тя е напълно лечима, ако се спазва продължителността на лечение.